Добре дошли в психология в приказки. Имало един човек, който цял живот стоял на гара, с куфар в ръка, с билет в джоба и с една мисъл в главата: още не съм готов. Всеки ден идвал влак, хората се качвали, някои грешели, някои се връщали, някои успявали, а той стоял и казвал: утре ще започна, утре ще съм готов, утре ще направя първата крачка, но утре не е ден. Утре е мястото, където страхът крие живота ти. Една вечер старият служител на гарата го попитал: защо още си тук? Той отговорил: чакам да съм готов. Старецът се усмихнал леко и казал: не, ти не чакаш готовност. Чакаш страхът да изчезне, а такъв влак няма. Настъпила тишина и за първи път човекът разбрал нещо просто, че никога няма да се почувства напълно готов. Че хората, които тръгват, не са без страх. Те просто тръгват със страх. На следващия ден влакът отново пристигнал. Вратите се отворили. Хората се качвали. Той стоял, както винаги. Но този път нещо било различно. Той направил крачка. После още една. И се качил. Не защото бил готов, а защото спрял да чака. Въпросът не е кога ще си готов, а кога ще спреш да чакаш. Защото животът не тръгва от утре. Тръгва от решението ти днес.